Мониторинг 2025. FMC Агро България. Обследване на полета, феромонови уловки, установяване на нападения. Обследване на полета в регионите Плевен, Ловеч и Велико Търново с цел проследяване на летежа на два основни неприятеля – царевичен стъблен пробивач Остриния нобиларис и памукова нощенка Хеликоверпа армигера. Мониторингът се извършва чрез автоматични феромонови уловки, които изпращат данни за динамиката на неприятелите в полето ежедневно. Редовните обследвания и обслужване на уловките са ключови за навременното установяване на пика на летеж. Само тогава могат да се вземат точни и информирани решения за ефективна защита на царевичните посеви. След излюпване, ларвите бързо се вгризват в растителните тъкани. Памуковата нощенка преминава от листата към генеративните органи като кочан и свила, а царевичният стъблопробивач атакува и стъблото, където изгражда галерии и какавидира. По този начин културните растения отслабват, качеството на зърното спада, а повредените тъкани се превръщат в входни рани. Благоприятна среда за гъбни патогени и вторични инфекции. При благоприятни условия се развиват също до 2-3 поколения годишно. Навременната намеса стопира текущата опасност от повреди и ограничава популацията на следващите поколения. За да бъде тази намеса наистина ефективна, изборът на правилния инсектицид е от ключово значение. При достигане на икономически праг на вредност, FMC препоръчва третиране с инсектицида Кораген 20 СК. Кораген 20 СК осигурява силно овуларвицидно действие, бързо спиране на храненето и последваща смърт на ларвите, продължително последействие и висока селективност за културата и полезните видове и организми. Кораген 20 СК – професионален избор за ефективна защита и сигурен добив.